Жоро, ти какво очакваш от това лято? Какво мога да очаквам от лятото? Предполагам, че това, което и много хора, които особено са дошли в Бургас на почивка, настроение, емоции, романтика, Добре. малко диско. Това също е важно за младите хора. Ти почна да се увличаш, така че аз ти предлагам да представим следващата песен. Добре, как се нарича тя? Искам те. Да, искам те. Песента, която ще слушаме е Искам те. Да. Музика Десислава Тонова и Ясен Обретенов. Аранжимент Ясен Обретенов. Текст Десислава Тонова, Желязко Георгиев. Сега ще разберете защо казах малко диско. Песента Искам те изпълнява Десислава Тонова. Има много неща за двама сега. Да тръгнем двама към брега. Ще стигнем ли кога? Ако искаш с мен сподели този ден, бряг море, луна, съвсем. Искам те до мен, вечер в ден, ела с мен, бъди до мен. Искам те до мен, вечер в ден, ела с мен, бъди до мен. Балет Бета Джуниор.